Тежка катастрофа между два автомобила тази сутрин в Видин взе две жертви. При удара са починали 82-годишен мъж и съпругата му на 72 години. Инцидента става около 8 часа на околовръстен път край Дунавския град, а удар бил толкова силен, че двата автомобила се обърнали извън пътя. 82-годишният мъж умира на място, а съпругата му почива на път за болницата. Другият участник, 49-годишен мъж, не е пострадал сериозно. Според първоначалните данни става въпрос за отнето предимство от страна на починалите, тъй като се движили по път без предимство от село Рубци към Видин. Оперативна група извършва оглед на местопроизшествието, изясняват се и причините за катастрофата. По случая е образувано досъдебно производство.